Бабе, Коста, а що се налага в този студ? Вънка е минус 5-6 градуса. Защото нямам пари, но не трябва да сплата квартира да спа. А самичка? Мисля, А ти дечица имаш ли? не. Не се разстрой. Аз искам да ти помогна от мен и много благородни хора. Ще ти подадем ръка с каквото можем. Колко пари ти е квартирата? 25. Как 25? 25 лева? 20 лева, да. Всеки ден минаваш, плащаш. Искаш ли да ме изчакаш тук? Аз ще донеса малко храна и ще ти дам за няколко дена напред да си имаш за жилището за квартирата. Тук съм ти взел различни консервики, шоколадчета, брашно, олио съм ти взел, месце да си направиш. Много си благороден, бабо. Много си Не, не се разстрои. благороден. Не се разстрои. Господ здрав да ви да. Заповядай 200 лева да си платиш, Да, добре. да си ги прибереш. Къде са? Аз не виждам. Ето, ти не виждаш ли, бабе? Не виждам. Леле, извинявай, бабенце. Ето, дай да ти ги сложа в джобчето. Дай едно в джобче. Ето тук в джоба, скъсан ли е? Не, Не е скъсан. не. Заповядай.